Той е вагабонтин, не го викат Огнянов първо. Второ, той е бил гоненият и бунтовните документи в дрехата са били негови. Трето, подир малко ще узнаем. То ще го прати не вече в Диарбекира на въжето. Какво има, Мунчо? Русян привод деницата. Турци! Дохожда ли Бойчо тука? Сега излезе. Де отиде? В черквата какво има? Виж, пазят Бойче, той е предаден, Радо! Дирят и мене! Ах, нещастие, нещастие! От черква ли излазеш, Колчо? От черква. Видя ли там Огнянова? Очилата ми от Америка не са дошли още, та го не видях. Но знам, че е там, в трона, до Франгова. Колчо, остави шегите. И заптията дебнат на черковните врата. Отивам. Кажи му, всичко е открито, заптията пазят на вратите на черквата. Спасявай се, както можеш. Вие ли сте бай Бойчо?